Вакуумно-тръбните колектори са най-съвременното решение за пълноценно усвояване на слънчевата енергия. Работят целогодишно, като усвояват дори по-разсеяна слънчева топлина, каквато примерно имаме в момента. Не се влияят от външната температура поради отличната изолация на вакуума. Тази седмица ще ви разкажем за соларните колектори, за ползите и недостатъците. Вие сте с предаването Конструкции, аз съм Пламен Блесков. Започваме! Тези системи са измислени в Съединените американски щати, съответно след това са разпространили в цял свят. Разпространението им е много широко, особено в Франция, Германия, Англия, включително скандинавските страни, където слънцегреенето е много по-малко в сравнение с България. Там разпространението е масово. Издържат на градушка с големина до 30 мм. Колектора продължава да работи дори при счупена тръба. Позволяват се различни конфигурации в зависимост от конкретните нужди. Монтират се бързо на всякакъв тип покрив и не натоварват покривната конструкция. В топлите страни, Испания, Италия, Гърция, също са масово разпространени тези системи. Може да ги наречем системи, защото това не е просто един колектор, който загрява водата, си цяла система. Затова в България се очудвам защо разпространението не е достатъчно широко. Слънчевият колектор е двигателят на горещата вода. Слънчевите системи с вакуумни тръби винаги са били най-ефективните системи за производство на енергия. Въпреки нарастващото търсене на слънчеви колектори, съвременните техники за производство доведе до намаляване на разходите, така че тръбната технология с вакуум предлага най-голяма възвръщаемост на инвестициите в сравнение с всяка друга слънчева система. В България има над 250 слънчеви дни по данни на БАН. Над 250 слънчеви дни в година, което е сравнено с Западна Европа, особено северните страни, много благоприятно. Което прави страната ни идеална, за това хората да се инсталират такива системи. Абсолютно. Принципът на слънчевите вакуумни тръби е прост. Слънчевата тръба е с вакуумно подобен дизайн, като на термос. Състои се от два слоя стъкло с вакуум между слоевете. Външният слой на тръбата е изработен от боросиликатно стъкло, което е с много ниско съдържание на желязо и позволява 98% от светлинната енергия да премине през втория вътрешен слой, който също е със специално покритие. Тези покрития и модерната технология са това, което прави тези слънчеви колектори да са с по-добри топлинни параметри от всеки друг колектор на пазара. Специалното селективно покритие променя късовълновата слънчева радиация в дълги топлинни радиационни вълни с почти 94% ефективност, като само 6% от слънчевата енергия се губи. Най-общо соларните системи са два типа. Отворена система без налягане и затворена система, която работи под налягане. Този тип, който виждате тук, е най-елементарният. Той е отворена система. Монтира се на покрива в вида, в който го виждате. И съответно с тръби водата се довежда до инсталацията в къща, най-общо казано. Другият тип е на покрива, тук не мога да ви покажа, но подобен. На покрива се монтира или плосък панел, или пак вакуумно-тръбен панел, но без този бойлер, който виждате горе. Само колектора, а бойлерът е вътре в сградата някъде, където е свързан с водопроводната инсталация на сградата. В абсорбера слънчевата радиация се превръща в топлинна енергия, която се прехвърля от топлопреносните газове или течности в тръбата. Тези газове бързо се загряват и се издигат към върха на тръбата. Края на тръбата се загрява значително от вакуумната система за гореща вода, след което се нагрява директно топлопреносната тръба. Термосифонният принцип кара топлата вода да се издига и да отдава температурата си в системата с серпентината, която загрява водосъдържателя или бойлера. Охладената вода се стича надолу към най-горещата точка на системата и процесът се повтаря. Кога се използва едната и кога се използва другата система, зависи от конкретните условия. Първо от нуждите на семейството, ако го кажем, ако говорим за домакинство, защото те се правят и
промишлени такива инсталации. Тоест, колко членове е семейството, тъй като за да се подсигури необходимото количество гореща вода за денонощието, има определена норма. Тя е 50 литра на човек на ден гореща вода. По този начин се гарантира, че семейството няма да остане без гореща вода. Вече зависи от самата покривна конструкция, какъв тип система може да бъде монтирана. И на последно място да го кажа, или може би не на последно, вече от възможностите на клиента. Говоря в финансово изражение. Тъй като едните системи са значително по-евтини от други. Кой модел е по-евтин? Този модел е по-евтин, защото е по-опростен. При него няма движещи се части, няма помпа, няма автоматики и такива неща. Той е по-опростен, по-елементарен. Докато другата система е значително по-сложна и съответно по-скъпа. Тази система бързо и ефективно трансферира погълнатата топлинна енергия чрез вакуумни тръби и я доставя в сърцевината на колектора, понеже течността кипи в основата на тръбата и се издига в газообразно състояние. Тази система работи на много прост принцип. Тези тръби са пълни с вода. Най-обикновена вода. Както и бойлера. Слънчевите лъчи нагряват водата в тези тръби, топлата се издига нагоре и се смесва с водата в бойлера. Студената слиза обратно надолу под гравитация. Това е най-елементарният прост принцип на действие. Вакуумните тръби са стъклени тръби, произведени от закалено боросиликатно стъкло. Тръбите са двойни с външен и вътрешен слой. Външният слой е напълно прозрачен, за да позволи слънчевата енергия да премине в тръбата безпрепятствено. Тръбите затова се наричат вакуумно-тръбни, защото това са две тръби стъклени, една в друга, между които е изтеглен въздуха, т.е. има вакуум. Вакуума е най-добрият изолатор и по този начин не се позволява вече влезналата топлина във водата да излиза обратно към атмосферата. От вътрешната страна, вътрешната тръба има специално покритие, което абсорбира слънчевата енергия и я предава съответно на водата. Вакуумните тръби са най-ефективният колектор на пазара. Стъклените тръби абсорбират слънчевата термална енергия и я превръщат във вода за къпане, миене и отопление. Тръбите с двойни стени, площта между вътрешните и външните слоеве на стената са във вакуум. Колко литра топла вода може да произвежда в един слънчев ден? Това е много относително, зависи от географската ширина, от наклона, под който е монтиран, дали е монтиран под правилен ъгъл, от естествено слънчевата светлина, от силата на слънчевото греене. В зависимост от обема на бойлера, съответно 150, 200, 300 литра, при една нормална слънчева активност се осигуряват, даже бих казал, повече, отколкото обема на бойлера. Тъй като вие докато източвате вода от този бойлер, слънцето продължава да я загрява. Се източва повече вода, отколкото е самият обем на бойлера, което го прави още по-ефективно. Вътрешният слой на стъклената тръба се третира с селективно оптично покритие, което осъществява поглъщането на енергията без разсейване. Вътрешният и външен слой се сливат при високи температури и в края остава малко празно пространство между вътрешните и външните слоеве. Всичкият въздух се изпомпва от пространството между двата слоя, за да се създаде термосефекта, който възпира проводимостта навън и осъществява конвекционалния трансфер на топлина, която иначе би излетяла в атмосферата. Топлинните загуби се намаляват допълнително от ниския излъчвателен характер на типа на стъклото, което е избрано. Имат ли интерес българските потребители да инсталират подобни системи в своите домове? Интересът към всякакъв тип соларни системи в България е изключително голям. Казвам го съвсем отговорно, защото имам преки наблюдения. Хората много желаят да си сложат подобна система, но тук опираме до проблема с цената най-вече. За българските условия все още са не непоносимо скъпи, но все пак са доста скъпи тези съоръжения. Въпреки всичко, те се изплащат, говорим за едно домакинство, средностатистическо домакинство. Такава система се изплаща в рамките на около 3 години. Когато говорим за промишлени инсталации, там изплащането става още по-бързо, защото там
потреблението на вода е много по-голямо, т.е. много по-ефективно се оползотворява слънчевата енергия. Като всеки модерен източник на възобновяема енергия и вакуумно-тръбните колектори държат към момента висока цена за българския стандарт. В дългосрочен план обаче тази инвестиция се възвръща няколкократно. Средна цена за един бойлер, който е около 200 литра, е от порядъка на 2000-2500 лева. С монтаж. Но пак искам да подчертая, че цената зависи от много фактори. Тоест не може да се даде на крайна цена, затова винаги се прави оглед на място, отчитат се всички фактори, от които зависи правилното функциониране и тогава вече се дава конкретно. Като при всеки друг продукт, и тук на пазара се намира алтернатива на слънчевите колектори. Това са подобни на колекторите съоръжения, които обаче се продават в големите търговски вериги. Експертите предупреждават, че използването на подобна система не дава гаранция за качество. В доста големи вериги магазини се продават такива готови съоръжения. Хората са изкушени от ниската цена, без да знаят какво има вътре, всъщност какво стои за тази ниска цена. След това се обаждат при нас и не могат да ги монтират. Сами разбирате, че не е редно да се процедира по този начин. Първо, ние предлагаме определена цена срещу определено качество. Нещо, което съвсем отговорно мога да заявя, не фигурира в тези големи вериги. Вакуумните тръби са абсорбатора на енергия на слънчевите бойлери. Те поемат слънчевата енергия и я превръщат в топлина. Вакуумните тръби вече се използват в продължение на години в Германия, Канада, Китай и Великобритания и са доказали своята икономичност и рентабилност. Соларните системи гарантират едно много висок процент на оползотворяване на слънчевата енергия, но не на 100%, просто не е възможно. Като казвам голям процент, това е в летните месеци над 90%. В зимните месеци между 35 и 40%. Но просто даже теоретично няма как да се постигне 100% оползотворяване на слънчевата. Дори в зимните дни тази система също е способна да отоплява по-малко количество, но все пак да отоплява вода. Разбира се. Докато има слънчево греене, пряка слънчева светлина, системата работи. Защо се използва вакуум? Всеки, който е използвал термос, знае, че вакуумът е отличен изолатор, като така запазва кафето в термоса горещо с часове. Това е важно, защото след като вакуумните тръби абсорбират радиацията от слънцето и я превръщат в топлина, то ние не искаме да я загубим. Вакуумът помага да се постигне това. Но и изолационните свойства са толкова добри, че докато вътрешната част на тръбата може да е 150 градуса по Целзий, външната тръба може да е студена при допир. Това означава, че вакуумно-тръбните бойлери може да се представят добре дори в студено време, докато плоските слънчеви колектори работят лошо поради голяма загуба на топлина. Годишно колко пари спестява едно домакинство, което разполага с такава система за своята топла вода? Много е относително, не може да се даде точен конкретен отговор, но най-грубо ако сметнем, че едно домакинство харчи около 100 лева на месец за топла вода, от тях да икономисвате средно годишно 70%, това са 70 лева на месец. Умножете го съответно по 12 месеца и ще получите икономията. Инвестицията, която казвате, че се избива за 3 години. Да, точно така. Максималният размер на поглъщащата зона непосредствено от към слънцето отразява чувствителността на слънчевия колектор. Това зависи и от изпълнението на монтажа. Благодарение на кръглия си дизайн, слънчевите панели с вакуумни колектори са в състояние да осъществят пасивно проследяване на слънцето, което означава, че те винаги са насочени директно срещу него и могат да абсорбират слънчевата термална енергия равномерно през целия ден. Хубавото е, че когато говорим за вакуумно-тръбни системи, на практика няма какво да им се случи, т.е. няма какво да им се развали, освен ако не бъдат ударени с някакъв твърд предмет, за да се счупи тръбата. Иначе тя има, по принцип те имат 5 години гаранция, а работят 15-20 години. Много зависи също от качествата на водата, защото варовитата вода се отлага по тръбите и намалява ефективността. Т.е. там се налага вече да се прави профилактика.
Освен дългия си живот, тези съоръжения се монтират и доста бързо. Ако днес решите да инсталирате своя колектор, то буквално утре ще започнете да използвате топла вода от него. Свързва се с тръби и с водопроводната инсталация на дома. Тоест от едната страна се подава студена вода, която влиза в бойлера, от другата страна излиза топла вода, която тръба се свързва с водопроводната инсталация, т.е. се довежда до мивка, бани, там където се ползва топла вода. А в кои случаи е по-удачно да се инсталира другия тип соларна система, плоския тип? По принцип, нека да разграничим нещата. Аз в началото казах, че става дума за два типа системи, отворена без налягане и затворена с налягане. С налягане системите колекторите са два типа, плоски и вакуумно-тръбни. Тоест на практика няма голяма разлика какъв ще бъде колекторът, тъй като те са съизмерими като ефективност. Има малък превес на вакуумно-тръбните колектори, но не е значим. По принцип те се използват за по-големи обеми вода. И там, където се търси, по-сигурно потребление на гореща вода и по-голямо. Там се инсталират инсталациите, които са под налягане. Разликите между типовете колектори са малко, но съществуват. Плоските такива, които лесно могат да бъдат объркани с фотосоларни инсталации, се използват там, където е необходимо по-голямо количество топла вода. Тяхната система се намира вътре в самата сграда, докато при вакуумно-тръбните колектори съоръжението изцяло се намира на вашия покрив. При тези системи, които са с колектор на покрива и бойлер в сградата, циркулира специална течност, пропилен гликол, която се движи чрез помпа. Тя е в затворена система, минава през колекторите на покрива, загрява се и чрез тръбна система се довежда до серпентината, подобна серпентина на такъв бойлер, който се намира някъде в сградата. Най-общо това е принципът, той е доста прост, но както всяко нещо има неща, които трябва да бъдат направени по подходящия начин, за да работи системата ефективно. Защото има много случаи, в които клиента си е поставил такава система от, най-общо да го кажа, нерегламентирани лица. Даже не говорим за фирми, говорим за частни лица, които нямат необходимата подготовка, не са запознати, нямат, да кажа, даже и необходимото образование. Поставят такава система не по най-добрия начин, взимат парите и изчезват. След което, когато възникне проблем, защото обикновено възниква такъв проблем, хората се обръщат към нас, за да го отстраним. Това е един много голям проблем в нашата сфера на работа в момента. Нерегламентираната дейност. Като във всеки друг сектор, и този е жертва на некоректни търговци и сива икономика. Безбройни са безименните специалисти, които търгуват с колектори, като предлагат услугата на ниски цени. Цена обаче, която по-късно се възвръща с пълна сила, за сметката на купувача. Тези лица, както мога да ги нарека, не плащат данъци, нямат регистрирана фирма, не си плащат осигуровки и най-лошото, което е, не осигуряват нужната компетентност на потребителите. Съответно и работата им е абсолютно без никаква гаранция. Абсолютно никаква гаранция. Тъй като те са едни частни лица, които няма как да бъдат открити при нужда. Експертите съветват, избирайки този тип отопление на водата за вашия дом, да инвестирате само в качествени, сертифицирани и инсталирани с договор съоръжения. Фирми, които имат име изградено на пазара от години и които могат във всеки един момент да бъдат, намерени. Тоест фирми с адрес, с регистрация, с офис, с интернет сайт. Регламентирани фирми. По принцип, другото, което е много важно, ние работим единствено с сключен договор. Всички наши разплащания се реализират по банков път. Тоест няма как да се получи измама.
Докато тези нерегламентирани лица винаги работят в брой, взимат парите и бягат. Те не сключват договор, защото няма как да сключват такъв договор и съответно не предоставят никаква гаранция за това, което са изпълнили. Тъй като електроенергията знаете, че поскъпна, парното поскъпна, всичко поскъпва, хората търсят начин да си намалят разходите. Това е един отличен начин за това. Така че интересът е огромен. Тук вече опираме до финансовата страна на въпроса. По-добра регулаторна рамка е необходима и в този сектор, тъй като държавното финансиране и подпомагане за инсталация на ВЕИ в дома на обикновения гражданин липсва. Държавата не се е ангажирала достатъчно с тази сфера, защото според мен това би могло да бъде държавна политика и държавата има нужда от това. Тъй като всеки киловатт енергия спестен чрез оползотворяване на слънчевата енергия е икономия на държавно ниво. Представете си, че да кажем 50% от българските домакинства, които са средно около 1,5 милиона, имат монтирана такава система. Значи, това е енергия, която се равнява на една атомна електроцентрала, която ще бъде спестена. Значи, според мен това трябва да бъде държавна политика. Което в момента не е. В момента не е. В момента има доста пречки и няма никакви стимули. Според мен, както е по белите страни, държавата трябва да се ангажира с финансов ресурс, т.е. да подпомага инсталирането на тези системи. Не изцяло, разбира се, не говоря за 100%, но смятам, че е напълно в възможностите на държавата да се подпомагат домакинствата с, да кажем, 30, 40, 50% от стойността на самото съоръжение, тъй като то се възвръща на тази същата държава. Нашия закон за възобновяемите източници също има записани определени елементи при ново строителство. Задължително трябва да присъства някакъв тип система, която е екологична. Възможно е да е слънчева, възможно да е геотермална или някаква друга, която да поема определен процент от разходите на сградата. Само че, за съжаление, в България това не работи, то е по-скоро по желание. Тоест не работи. Няма на практика, така и записано в закона, то е пожелателно. При възможност хората, естествено инвеститорите, предпочитат да си спестят подобни разходи. Българската индустрия е най-енергоемката в Европейския съюз. Страната ни трябва да обърне повече внимание на иновациите, за да се справи с високия си енергиен интензитет. Това съветват от Европейската комисия. Това трябва да бъде държавна политика, защото енергетиката е част от националната сигурност на една държава. И когато ти диверсифицираш източниците на енергия, дали ще бъде природен газ, дали ще бъде електроенергия или нещо друго, и когато ти имаш възможността да икономисваш в огромни размери, би трябвало да се замислиш по този въпрос. Би трябвало да бъде държавна политика. Като цяло страните от Европейския съюз са постигнали успех в подобряването на устойчивостта на индустрията, подкрепата на малките и средни предприятия и реформата в публичната администрация. Това сочи погледът на конкурентоспособността, изготвен от Европейската комисия, който обхваща периода от 2006 до 2011 година. У нас обаче има още много какво да се желае да се направи. Затова бизнесът и обикновеният българин да имат по-лесен и по-евтин начин и достъп до възобновяема енергия. Била тя за отопление на вода или производството на електрическа енергия. Дали
Дали България ще успее да установи и наложи европейски правила в сектора на възобновяемите енергийни източници, предстои да видим. Вие бяхте с предаването Конструкции, аз съм Пламен Блесков. Бъдете с нас и през следващата седмица, когато с вас ще бъде Красимир Кирев.